YouTube, аз съм Бони и не правим смешки. Да, но това аз Фредис. Аз съм тук, ама съм банна. И табелка тук на банна. На аниматрониците, махай са. И аз съм тук, ама съм банна. Лайки в кесърва. Ало. Да. Чека вече. Върни се тук. Да глъткуваме. Аре, вижте, аз ще сега пея на сцената. Вижте как изглеждам. Да. Пея. Стигай. Не. Чакай да стани на сцената. Слата. Стани на сцената. Ече един микрофон и давай пей. Опре да пееш, аз танцувам. Добре. Какво пея? Нещо. Кръско бич. Фу. Баче, аз. Що ми говориш за Криско, бе? Пей Кръско. Криско го мразя, той е Криско. Знаеш как го мрази той е човек, бе? Попитах, че не смета. Пицара го напрежи. Отивай си в офиса, панар. Сам за клипа. Ай, отивай. Той да ме приключи на мамка му. Оя. Стига, бе. Това не трябва да гледам. Аз не мога да излезна. Аз от камера си горем, бе. Тън. Върни се. Значи е кой да пели. Това тя. Значи. Да, цапна с кикчето е. Шибан годен преди. Ще се опочвам. Шибан полицай. Ще цапна с кикчето. Шибан полицай. Слушай, представете ли си как така си отварям вратата и да се бъдне. Ах, ти са така е годен Фреди. Ти си шибаняк. Като теб. Са пък чека ми скочи. Бягай, четвърката играя. Лесна е четвъртата, да. Това е Ай, четвърта. не знам, става четвърката, прав са на гоните. Четвъртата е как се гоним пак. Ей, че. Тато ще сме по-степени. Бързо. Така. Оставете го да се рей, аз ще. Май някой иска се така до мене. Дай. Ама ли? Не уважавате ли личното пространство, аниматроници и полицаи? Дай, той се телепортваше до мен. То точно полицай, бе! Той е полицай, Фреди! Полицай, Фреди! Но че се сложил маската. Но това не е истинска маска, тъй че се махай. Вижте, сега не можете да ме хваните. Вижте. Сигурно и той е стекчил пак. Не е стекчър пак, просто се е го сложил. Да, вижте. Аз съм без текстура пак. Нека да гледа. Да, стената имаш, ти си Фреди, аз се махам. Хвърляйте му. Security guard, аз ще ти се задник. Някой да ме хвърля с Тонах. Защо го спираш? Не знам. Да е по-смешно. Здрасти. Вижте. Лош го да я Лош? Нямам влезете и двете отстрани. Читвам. О, имам фойерверка. Кака ми знае как се прави фойерверк. Значи... Откъде си скарате фойерверки? Някакъв ми ги даде.
Значи... парти. Айде! Дай една проверка. Добре. На, Дай на мен. добре. Но знам фойерверки. Който хване за него. Ще правим парти. Дай, Дори, дай ми една. Дай, енчантната. Ти че той ми даде билет за парти. Айде на парчето да фърляме фойерверките, нали? Там Идвам има на парти. Парти, но ние сме предицата и Вижте фърляме. парти. Билет за парти, ууу! Аниматрониците ще ходят на парти. Парапатрон HDI. Вижте какво заряда. То ми даде билет за пари. За парти. Да. Пичове, вижте какви апгрейди има. Да, но... Да. Ай, какви са тези апгрейди, майна? Вижте. Танчите, тан. Чика, ела. Не ме това е моята барлога. Къде е партито? Къде е Чика, ела тука. то? Къде е партито? Тука. Къде е? Парти. Човек, къде века ти се западавам? Какво годен преди? Нищо, правим парти. Някой ми пише. О, човек, виж. Виж. Зелята. Oh, bitch. Hey, get up the way, bitch. Какво слуша от шуба на рап? Аз Моя плод тъпа, а? То... Шуба на рап. И... Това не. Вау, много трудно му се пише името, наистина. Вау, как ми лаги. Не ми лаги, ами добре. Пак някой ми пише сърчеви. Вау, телепортнете се, какво готино парти! Какво готино парти, аниматрониците са добре дошли. Еми, Кой приех? Фокс. Телепортнете се. Това. не сме добавени и не можем да пускаме заря. На моят това. Вижте да се скрие. Чакайте, дай да седна и има свалец. Айде, давай, Фокси, давай! Давай! Давай много пъти, много. Батут! Хора, батут! Батут! Чакай си това мъгна и не мога да се отваря менюто. Вижте, подарък на дядо Коледа. Фанта, дай да си взем малко фанта. Как ги отварят? Как така може да ги отваряме в честовете? Ами то ми е добавил. Една бира. Аз искам... О, тук има пица! Къде фанта, бе? Тук има пица! Хора, тук има пица! Къде? Къде има пица? Пица! Ей! Има... О, навънка има още! Аз ще излезна навънка да му видя как е построил къщата. Билети, тук има билети. Ой, бащи, къщата е построил този пижо. С огромни си меч. Дай да взема още една фанта. Ай, не му хвана на партито! Дай! Фанта! Пийте фанта! Пийте ракия, не фанта, бе! И хора ще направя втори. Аз ще изпия една бира. За нови срещи.